Хора, сега ще ви разкрием една магия, да ви кажем. Сега бъдете касате на прочитате. Костът, бере си картата. Карта си берете. Бере си. Берали си? Сега показвай на хората, показвай. Сега сега му картата, слагайте тук. И после, така просто направите така, за гърбави, направите така, да му обърнете картата. И така тук картата му гледате, а тук така кажем. Да, извате ли? Не. Сега да правите така, да вземате картата и така къде тук. Чекай. Така. Като гърбави. И трябва да направите така. Хоп, меште. Просто така правите така. Сега правиш така. Вале, сърце. Слушайте мен, само ще такива работи. От мен, чао!